Така, добре, колегите дават сигнал, че вече сме на живо. Добър вечер на абсолютно всички и добре дошли в този вебинар, на който ще си говорим на тема видеомаркетинг в 30 секунди или така наречените short form формати за TikTok и YouTube. Всъщност те са валидни както за TikTok, така и за YouTube, така и за Instagram Reels, така и за Facebook. Общо взето, краткият формат в видеомаркетинга в 30 секунди, общо казано, защото средния рил продължава някъде между 25 и 40 секунди, средното между които е около 30 по-скоро. Така че днес ще си говорим за много интересни неща, свързани с стратегията за тези формати, тяхната техническа реализация чрез CapCut. Всъщност вебинарът ще бъде насочен към това как стратегически да изпълните нещата, така че да бъде най-лесно за вас, без да бъдете видеомонтажисти, без да учите каквато и да е сложна апаратура, ами с много прост софтуер като CapCut ще можете да си свършите напълно достатъчна работа за вашите маркетинг цели. Така че този вебинар, както предполагам много голяма част от вас са се записали с тази цел, е именно върху това как стратегически ние да рекламираме нашия бранд, ако вие сте маркетинг менеджер, ако вие сте контент креатор, ако вие сте собственик на бранд или бизнес, който иска да се рекламира чрез видеа, а това би трябвало да бъде всеки един бизнес в днешно време, то днес ще разкрия към вас много интересна стратегия и технически ще ви покажа как да я изпълните чрез CapCut. Така че, надявам се вече да сте тук, да сте се събрали. След малко ще ви дам достъп до Slido или платформата, чрез която ще имате жива комуникация с мен и място, в което ще можете да задавате вашите въпроси и да давате вашата обратна връзка, вашето мнение и вашите коментари във връзка с този вебинар, защото аз супер много вярвам в това, че един такъв формат трябва да бъде двупосочен и вие да имате достъп да задавате вашите въпроси и да дадете вашата призма. Така че ще ми бъде изключително интересно вие да кажете каква е вашата призма, вие маркетинг менеджер ли сте, собственици на бизнес ли сте, контент креатор ли сте, social media менеджер ли сте или какво е вашето естество на работа, за да мога аз да знам с какъв тип хора си говоря и да давам по-близки примери до вашата сфера на дейност. Сега, надявам се, че вече са се посъбрали повече хора и можем полека-лека да започваме. Днешната лекционна част ще бъде около 30 минути, след което ще имаме около 30 на минути практика с самия софтуер CapCut и след което ще имате около 30 минути въпроси. Така че време е да започваме. Подгответе вашите въпроси, задавайте ги смело в Slido. Ще отговоря на всеки един въпрос и ще остана, ако трябва, допълнително време, за да съм сигурен, че всички вие ще получите отговор на вашите въпроси, стига да е в моя ресор от познание, а то смятам, че е доста така широк, тъй като се занимавам с това от над 16 години вече. И като става въпрос за мен, време е много набързо да се представя, а преди това можете да влезете в Slido. Всички, предполагам, с които сте на вебинара, знаете какво е Slido. Пишете Slido и там има един хаштаг, който трябва да напишете. И този хаштаг е Short Video Marketing. Short Video Marketing. С това нещо вие ще получите достъп до платформата, с което вие ще имате жива комуникация с мен и аз постоянно ще ви питам някакви неща там и вие ще може да ме питате някакви неща там, така че влизате в платформата и задавайте своите въпроси. Виждам, че вече Венцислав е тук и пише добър вечер Венци, добре дошъл на вебинара. Искам сега всички да напишете по едно добър вечер, да знам, че сте в Slido и това нещо работи и там можете да задавате своите въпроси, така че искам много набързо само да минете да напишете едно добър вечер или аз съм примерно Венци и съм маркетинг менеджер. Ще ми е много интересно, пак казвам, да знам вашия контекст. А междувременно, докато правите това нещо, много набързо за мен. Аз съм Никола Димитров, за тези от вас, които не ме познават, и съм креативен директор и основател на Пакта. Пакта всъщност е креативна видеомаркетинг агенция с собствена продукшн къща или продуцентска къща. Също така съм един от динозаврите в българския YouTube и инфлуенсър пазар с над 300 000 последователи и 16 години опит. Също така съм и TV водещ по БНТ на предаването с дигитални технологии Натисни F1. В Пакта ние помагаме на компании от цял свят да популяризират своите брандове и своите маркетинг комуникации чрез социалните мрежи и сме постигнали над 3 милиарда органични гледания, предимно в short form. Тоест това нещо, за което ще си говорим днес и ще ви говоря напълно от кухнята неща, които ще ви споделя и смятам, че ще ви бъдат много интересни, защото сме работили с брандове като Disney,
с брандове като Warner Music, с брандове като Adecco, като TELUS, като Regiocom, като банкови и небанкови финансови институции, GameLoft, както в България, така и между другото в Испания, Франция, Виетнам, Украина, на проекти, които са в абсолютно цял свят, така че мога да ви дам много практически примери, които ще разгледаме заедно малко по-късно. Добре, Мария Кирова пише тук: добър вечер, здрасти Мария, добре дошла на вебинара. А това, между другото, съм аз на моя първи работен ден. Както виждате, видеята и създаването на съдържание е с мен още от много ранна детска възраст. И много съм благодарен на това, че имах възможност много бързо и лесно да открия своето призвание. И съм още по-щастлив, че днес имам възможността да съм тук заедно с вас, въпреки че само вие ме чувате, аз не ви чувам, но мога да чета това, което пишете в Slido. И ще можем да си поговорим на много интересна тематика, защото ако все още, независимо дали сте маркетинг менеджер, маркетинг човек или там контент креатор или social media менеджер или собственик на бизнес и все още нямате присъствие в TikTok или YouTube или Instagram или Facebook, няма значение, в short form, то нещата не са много добре за вас. Добре, ето, включват се хората. Имаме Ралица, казва здрасти Ралица, Ирина, здравейте, здравей Ирина, Мистер Димов, добър вечер, Слави, добър вечер, Орейн, много интересно име, добър вечер на всички, казва Йордан, казва също добър вечер, Стоянова, здравейте всички, супер, много хора виждам тук, което много ме радва. Цветелина казва добър вечер, супер, много се радвам хора отново да сме заедно тук. Нямах търпение да почнем вебинара, защото имам много интересни и готини неща, които искам да ви споделя. Все още никой не ми е казал какъв контекст е, така че много ще се радвам да науча каква е вашата професия или сфера на дейност сега, защото все още мога да модулирам някакви неща по време на вебинара, ако не ще действам по план. Така, преди да премина обаче към практическата част, а именно CapCut и как технически ние да изпълним някакви неща там, трябва да минем през фундамента. Така че много набързо сега ще преминем през теоретичната част, защо, какво и как се случва в тези така наречени short form видеа. Естествено, тук фокуса на този вебинар е по-технически, но няма как да ви дам техниката без да имаме контекст. Затова много набързо ще гледам да съм изключително кратък, изключително конкретен, защото предполагам, че повечето от вас тук са основно за CapCut демонстрацията, но все пак няма как да не минем през контекста. Предполагам, че част от вас може тези неща да ги знаят, но ще има със сигурност и хора, които ще научат нови неща, а пък съм сигурен и тези от вас, които си мислят, че знаят всичко, което ще представя, че ще научат също нещо интересно. Започваме с първа отправна точка. Viral Video Blueprint. В следващите няколко минути ще ви споделя как всъщност можете структурно да подредите вашите видеа, така че да имате максимално голям шанс за viral видео и потенциал съответно да вашия бранд да бъде видим в социалните мрежи. Започваме с много семпл нещо. Знаете, че семплите неща са най-трудни. Вашето видео трябва да бъде разпределено на 3 основни компонента. Всеки един от компонентите ще го разгледаме детайлно, разбира се. Предполагам, че повечето от вас са чували, че имаме кукичка в началото, хук, също така имаме обстоятелствена част и имаме call to action. Нали? Звучи много просто. Но сега тези неща ще ги разбием по един малко по, как да кажа, задълбочен и по-стратегически начин. Сега, в началото на видеото ние имаме кукичка. Това всички го знаят. След малко ще минем през това какво е кукичка. Но тук е много важно вие да планирате така видеята си, че те да бъдат модулни структурни елементи. Представете си, че вашето видео не е просто взимам телефона и почвам да снимам, ами вашето видео е блокчета от Лего. И всеки един структурен елемент може да бъде отлепен и откачен и да бъде закачен друг на негово място. Това от към бизнес и от към маркетинг гледна точка е изключително фундаментално да го осъзнаем, за да можем да имаме правилната концепция и стратегия за видеята. Така че, на по-лъжки казано, трябва да можем да правим следното нещо. Ако разделяме видеята си на кукичка, обстоятелствена част, т.е. съдържанието само по себе си и call to action или призива за действие, то ние трябва да можем да моделираме това съдържание по различни начини. На първо място, особено ако го използваме за цел реклама, искаме да промотираме нашите продукти и услуги, или сме UGC creator, или сме бранд, който работи с UGC creator, ние трябва да можем да имаме примерно 5 вариации на кукичка с една и съща key message или обстоятелствена част и 5 примерно call to action. Това ни дава 25 различни вариации на това видео
и много начини, по които ние можем да адресираме нашата аудитория по правилен начин. Защото нашия продукт може да има различни така целеви аудитории, или така на добрият термин таргет група. И ние трябва да можем да видим коя кукичка ще работи най-добре. Затова е много хубаво ние да имаме вариации. Особено ако ще използваме видеята за платена реклама в мета, особено след Andromeda апдейта. Алгоритъм просто обича да има много месо, много сос, с който да работи, да тества различните аудитории. Така че може да имате кукичка, която да е тип нещо положително, може да имате кукичка, която да е тип нещо негативно, може да имаме визуална кукичка, може да имаме аудиална кукичка, може да имаме комбинация от всички тези фактори. Само да видим пак, виждам, че се включват хора. Аз имам онлайн магазин. Добър вечер, супер. Слави, добър вечер. Откога започва да се занимавам с видеа, заснети с дрон или качвам в YouTube. Супер! Иначе съм преподавател. Топ. UGC Content Creator. Страхотно. Имаме много смесена аудитория, така че изключително много се радвам да го чуя това нещо. Сега, разбрахме, че имате модулни структурни елементи на вашите видеа. Тоест има едно блокче, което е кукичка, едно блокче, което е key message и едно блокче, което е call to action. До тук всичко надявам се, че е ясно. Сега обаче искам да ви запитам един елегантен въпрос. Щом сте контент креатори тук и сте UGC креатори, като виждам, я кажете какво според вас е кукичката и какво е нейното основно предназначение. Тоест, ще ви подскажа, тя трябва да направи само едно нещо. Я да видя сега в студио дали ще ми отговорите. Давам ви 10 секунди да си помислите и да отговорите. Какво е единственото предназначение на кукичката? Сега някои хора ще каже да ангажират хората, да им е по-интересно, да има превю и така нататък. И това не е нищо конкретно, защото това не ви дава насока как да правите добри кукички. Защото вие трябва да опростите, за да може вашия мозък да работи добре, трябва толкова да опростите целта на действието, за да може той да няма как да се обърка, да няма шанс да направи нещо грешно. Добре, няма ентусиасти още, които се включват с отговора, затова направо преминавам към самия същински отговор. Единствената задача на кукичката в началото, хора, е просто да накара човека, който гледа вашето видео, да спре да скролва и да чуе второто изречение в вашето видео. Това е всичко. Добре, ето имаме да накара хората да продължат да гледат видеото, което частично е вярно, но по-конкретно е да накара човека просто да чуе второто изречение във вашето видео. Това е всичко, което вие трябва да целите да направи кукичката. Само това, нищо повече. И това нещо, хора, е възможно благодарение на 3 компонента. Те са 3 прости сигнала. Кукичката трябва да даде на човека сигнал, че от това видео ще научи нещо ново, или ще види нещо забавно, или ще научи нещо полезно. Нищо друго. Това са 3 единствени валидни сигнала, които мозъка трябва да получи. Един от тях, или ако имате как да ги комбинирате повече от един, т.е. нещо ново и смешно, или нещо ново и полезно, или нещо забавно и полезно, или пък нещо ново, забавно и полезно, тогава вече сте Господ. Когато имате един от тези 3 сигнала или 3 сигнала налични едновременно, вашата кукичка ще работи. Мозъка трябва да получи сигнал за стойност. Защото много хора си казват, ама то вече вниманието на хората вече не е същото, дефицита на внимание е от голямо значение, бла-бла-бла. Това въобще не е вярно. Който ви говори, въобще не разбира как се случват нещата и народопсихологията. Истината е, че не нашия, как да кажа, нашето умение да се фокусираме е по-слабо, ами вече ставаме много по-добри в това ние бързо да преценяваме дали дадено нещо ни е интересно или не. Поради простата причина, че цял ден се обучаваме. Нали? В България, по статистики от официални на TikTok, има над 2 милиона и 400 хиляди българи, които са над 18 години и те всеки божи ден прекарват над 2 часа в платформата в скролване на видеа. И вие при всеки един скрол индиректно тренирате мозъка си да търси ето тези 3 сигнала. Да си каже, тук има ли потенциал да науча нещо? Не. Има ли нещо забавно, което потенциално би се случило тук? Не. Има ли нещо ново? Не. Скрол. Така че вече знаете как работи психологията на скролващия. И трябва да бъдете много бързи и прецизни с вашите кукички, защото имате 1 до 2 секунди. Реално, буквално е това време. Дори под 1 секунда, в което човек ще скролне. И ако в първите няколко секунди не види човек някои от тези сигнали, то въобще няма да даде шанс да види видеото ви напред. Затова
изключително много трябва да се наблегне на кукичката. Тя е един от най-важните структурни елементи. Защото дори да имате най-интересното видео след това, ако хората си тръгнат на втората секунда, то няма никакво значение колко ви е полезно и колко ви е хубаво и колко ви е смешно и приятно видеото. Така. След което продължавам с един принцип, който може да използвате при кукичката. Сега, в по-разширен курс, ако отидем към стратегия, ще ви говоря за видовете кукички. Нали, много накратко ще кажа, че има визуални кукички, т.е. нещо интересно се вижда на кадъра, или пък някъде зад вас е по-интересен декора, или пък държите много голяма сума пари. Това са wow фактори, но това е пак в друга стратегическа част на сегмента, който в момента ние не засягаме. Могат да бъдат FOMO, Fear of Missing Out, може да бъде нещо тип твърдение, може да бъде въпрос, може да бъде префрейминг, например, ако ти си човек, ако ти си мъж на 30 години, това видео е за теб, или ако ти в момента плюеш кръв, докато си миеш зъбите, трябва да чуеш това. Това всичко са различни видове кукички. Но всички те се обобщават от един много хубав принцип, който сега ще ви разкажа. И предполагам, че част от вас знаят това нещо, но е много важно да не го забравяме и да го прилагаме в ежедневието си в работата в социалните мрежи, защото е изключително силен. За да може една кукичка да работи още по-добре, трябва да отговаря на ето този принцип. И сега ще ви разкажа една много кратка история. Тя се състои в следното нещо. Ако вие си карате по някой път, нали, карате си, вашата кола карате си по пътя, и вдясно от вас видите една крава. Най-вероятно и почти сигурно след около половин минута до 2 минути вие въобще ще сте забравили, че тази крава е била там, на прохода в Юндола, например. Нали? И това е нормално. Какво ще стане обаче, ако на същото място карате си в прохода на Юндола и вдясно от вас видите лилава крава? Повярвайте ми, със сигурност, ама представете си го наистина фактически, че това се случва. Вие виждате лилава крава, виждате Милка. Милка стори срещу вас на пътя. Повярвайте ми, никога няма да забравите, че тази крава е била там. И ще се звъните на приятели и ще кажете: хора, в Юндола видях лилава крава, видях Милка. Да бе, Милка беше там и пасеше. Това ще бъде вашата история, с която ще разказвате по събития, ще се запознавате с хора, ще кажете: ти виждали си лилава крава? Аз съм виждал, ето, виж снимка, ето, виж я. Там минаваме към един друг принцип, който засягах в обучението, което имах в софтуни за TikTok, но нямаме време сега да минем по-нататък. Но това е принципа на лилавата крава и това е една много готина книга от Сет Годин, един от бащите на маркетинга в днешно време, която изключително горещо ви препоръчвам да прочетете, но дори да не стигнете до там, дори този принцип, само ако си го вземете, ще ви свърши изключително много работа. Та принципа на лилавата крава гласи, че хората, вероятността да забележат и да обърнат внимание на нещо, което им е познато, обаче представено по неочакван начин, е изключително по-висок. Така че вашата задача е да направите вашите кукички и вашите видеа една лилава крава. Тоест кравата е нещо, което е близко и познато до нас, но по нестандартен начин. Затова включително сега тук съм си осветил по този начин бекграунда зад мен, защото е нормално да видиш стая декор, но не често срещано е да видиш оцветена RGB светеща стая. Защото това всичко е нестандартно и необичайно, за да може по-лесно да повлияе на вашето възприятие за света и нещата, по които да степенувате важността на нещата, които чувате. Така че лилавата крава е много приятно творение на маркетинг гения. Ще ви покажа директен пример за това нещо малко по-късно в практическата част. Така, виждам, че пишат хората в стило. Супер! Малко по-късно ще дам време и да прочетем какво се случва там. Благодаря ви, че сте активни и ми помагате, защото и за мен е много важно да виждам, че има обратна връзка и че нещата, които чувате, ви харесват. Всъщност, докато ще сме на кукичките, хайде ще прочета, че ви дарах предизвикателство така. Да накара хората да продължат да гледат. Здравейте, Никола Браунас. Благодаря, Милен. Така, да привлече вниманието, да закачи клиента и да накара да изгледа видеото. Добре, да заинтригува гледащия, да грабне вниманието. Моята кука е въпрос към гледащия, така че да го задържи и до края получава отговора. Добре, бил ли си в такава ситуация? Супер, това е префрейминг. Окей, браво на Венцлав. Много точни отговори, хора. Супер сте. Надявам се, че сега имате още малко конкретика и неща, които да ви направят кукичките още по-добри. Така, препускаме много бързо през материала, защото имам много неща да кажа, а пък времето е малко, така че трябва да сме концентрирани и да сме на бързи обороти. Продължаваме с
много ценно нещо. Ето само това нещо, ако си вземете от днес, ще разцепите в социалните мрежи, в видеомаркетинга чрез short form. Сега, той е един принцип, отново е снежен, как да кажа, не снежен, ами по-скоро оптимизиран до 3 компонента. Всяко едно видео, тук идва вече, насочваме се към CapCut след малко. Всяко видео трябва да съдържа ето тези 3 елемента в него. Освен, както казахме, кукичка, обстоятелствена част и call to action. Call to action, между другото, е незадължителен елемент, но зависи вече от целите. Ако искате да сте по-органично насякъде разпространен, call to action може да въобще да не присъства. Ако искате да е с цел продажби, конверсия или да има някакво конкретно действие, което хората искате да предприемат след като изгледат вашето видео, то е хубав елемент да се използва. Но, освен кукичката, освен обстоятелствена част, вие трябва да подредите така структурата на видеото, че да отговаря на тези компоненти. Това може да стане или в креатив частта, т.е. така наречената препродукция, pre-production фаза, и може да стане после и в постпродукцията, т.е. чрез видеомонтаж, което след малко ще ви покажа как да го направим. Но, трите елемента кои са? Имаме setup, имаме payoff и имаме call to action. Това са трите елемента, които особено в маркетинга биха направили драстична разлика във вашите резултати. Сега, сетъпа или обещанието в началото на видеото, как би трябвало да изглежда? Имаме кукичка, след кукичката веднага имаме сетъп. Някой път кукичката и сетъпа може да са сляти в един модул, може да не са. И след сетъпа имаме веднага payoff. Всяка излишна дума не трябва да присъства. Тоест всяка дума трябва да се бие, за да остане във видеото, ако искате да имате успех в видеомаркетинга в 30 секунди и в шорт форма. Тук имате буквално под една минута, дори половин минута, в която вие трябва да дадете ключово послание, сигнал за стойност, послание и самата фактическа стойност на хората да я доставите. Тоест нямате време да се разфокусирате, да давате контекст, да се обяснявате, да се представяте. Здравейте, приятели, аз съм той, а вие сте ония. Днеска правим това, утре правим другото. Сетъпа е сегмента от вашето видео, където ние даваме контекст, плюс обещаваме дадено нещо, че ще се случи. Буквално ние обещаваме, че хората ще получат определен вид стойност. От сорта на искаш да изкараш 100 000 лева от социалните мрежи. Ето как. Ние обещаваме структура, която хората ще получат и ако я изпълнят, ще получат 100 000 лева. Но е изключително важно payoff-а или момента, в който ние доставяме това, което сме обещали, изпълняваме си обещанието, трябва да бъдем изключително точни, изключително прецизни, да не предобрим. Тоест тук призмата аз ще over-deliver или ще се прераздам, не важи положително за нас. Така че, или пък ако не изпълним това, което сме обещали, то ние ще подведем аудиторията и тя няма да ни се довери да гледа видеята ни след това напред. Така че, изключително, тук трябва да сме снайперисти. Имаме 30 секунди, видеомаркетинг в шорт форма трябва да бъде изключително точен и прецизен. Затова обещаваме нещо и даваме точно толкова, колкото сме обещали. След това е незадължителен структурен елемент, но ако искаме да имаме маркетинг цели, е хубаво да го има, call to action или призив за действие. Това е момента, където ние изискваме хората да предприемат дадено действие. Но той, забележете, винаги трябва да е след като ние сме дали нещо на хората. Защото съм забелязал много често, че има реклами и хора, които казват кукичка, дават обещание и после казват call to action. Хора, това няма шанс да проработи добре. Тоест, ако вие кажете, ако искаш да научиш как да изкараш 100 000 лева, цъкни линк. Не работи така. Ако искаш еди какво си, купи си моето обучение. Не. Трябва да си. Ако искаш еди какво си, ето ти как го направиш безплатно. Ако искаш още, купи си курса ми. Разбирате ли? Тоест, ако искате хората да имат по-голям шанс да изпълнят дадено действие, нали, което вие ги призовавате, винаги трябва да има нещо, което давате безплатно, което бъде действително полезно на хората и след това те да си кажат,
този човек е готин и ми помогна безплатно, смятай колко много ще ми помогне, ако си платя. Така че, изключително структурно важни моменти. Също така, много е важно да не дадем повече, отколкото сме обещали. Това е чисто вече свързано с самия алгоритъм на социалните мрежи, как работи. Тоест, ако вие кажете, примерно 5 начина да сме вайрал в социалните мрежи. Номер 1 еди какво си, номер 2 еди какво си, номер 3, номер 4, номер 5, след което кажете бонус, хаштаг бонус. Искате ли да научите как да правите и графики? И вие във вашата глава казвате, аз съм много по-полезен, защото съм дал повече, отколкото съм обещал. Но в главата на зрителя какво се случва? Той казва, аз съм тук, хукнал съм се за 5-те, т.е. закачил съм се да гледам видеото заради 5-те полезни съвета за социалните мрежи, получих ги, т.е. аз за целите, на които съм останал видеото, съм си взел това, което ми трябва и това, че ти ще ме учиш сега нещо друго, което би ми било полезно, мен въобще не ми пука. И аз какво правя? Скролвам. Тоест, аз съм си взел това, за което съм дошъл, ти после почва да ми говориш за друга тема, тя да ме интересува в момента, скролвам. И какво става с графата на вашето видео? Ако предприемем, че това тук е графата на вашето видео, хората гледат и тук вие почвате втората тематика, където се раздавате и има един рязък спад. Да. Така че, ако успеете, най-успешните видеа всъщност приключват не усетност за хората. Тоест, трябва да представете си, че въпреки, че ние сме свикнали от филмите да има някакъв завършък, видеото да приключи така, че да е логично, че приключва там, в социалните мрежи правилата не важат така. Ще се случи точно обратното. Вие трябва да отрежете видеото с нож. Точно на върха на емоцията видеото трябва да приключи, за да може хората да си кажат, верно ли видеото приключи, искам още. А не да са такива, той почна да говори общи приказки, иначе нещата отиват към приключване, ще скролна. Тоест вие трябва да надхитрите човека, да не разбере кога свършва вашето видео и вашата, как да кажа, retention графа да бъде права. Това е целта, която трябва да имате в шорт форма и видеомаркетинга в 30 секунди. Ето ви сега един пример. Това тук са мои видеа в моя TikTok. Това примерно е видео с 274 000 гледания. И самото видео, както виждате, е 38 секунди, а средно хората са го гледали по 20 секунди. Горе-долу 19 секунди и половина. Горе-долу половината, 50% average watch time или average video duration. Зависи от социалната мрежа, едно и също нещо. Така. Само да си отворя тук TikTok, защото след малко ще ни трябва. Така. Ще дам пример с моя TikTok с нещо. Така. Сега, тук има още една много интересна метрика. Ето това е тук примерно друго видео, което има 103 000 гледания. Айде, тук няма влизам в детайл, че това пак е тема на друг разговор. Няма да влизаме в детайл, просто гледаме числата и ще ви обясня защо и кое съм използвал, за да може тези неща да се постигнат. Сега, тези структурни неща, които ви казвам аз, довеждат до ето такива резултати. Това е един клиент, с който ние започнахме да работим и те правиха винаги по около 100-200 хиляди гледания. Месец по-късно с правилния монтаж, чрез правилната структура на видеята, която направихме на постпродукция, всъщност ние му увеличихме гледанията тройни, вече правят по милион, даже няколко пъти над милион гледания месечно. И бяха събрали 5000 фолуара за няколко години в TikTok и един месец само с нас и нашата стратегия достигна до 13 000 фолуара. Така че всички тези неща тук, които ви говоря, са свързани с реална практическа тествана информация, която до ден днес използваме в моята агенция. Също така, ето, примерно, това е друг TikTok профил, който ние менеджираме и той, както може да видите, за порядъка от 29 декември до 22 февруари е направил 6 милиона гледания и е достигнал до 6 милиона души. Това е в България. Както може да видите, 100% Organic Reach, имаме 99,8% For You трафик и високо AVD, Average View Duration, много коментари, много интеракции, много споделяния, харесвания, Like-Through Ratio, което е високо и всичките проценти бяха над 1000, както може да видите. И всичко това се постига благодарение на правилната структура и стратегия за видеята.
Ето сега това е едно видео от онзи ден, което сега ще разгледаме в детайл и ще ви покажа всъщност защо и как съм го загубил и защо и как има такива резултати. Сега това е свързано с един тренд, който беше много известен. Двама човека застават с една завеса и всеки от тях примерно държи някакъв странен предмет и могат да кажат или истината какъв предмет имат, или да измамят какъв предмет имат и да заблудат на срещната страна. Това е такъв тип предизвикателство игра. Сега, това видео обаче е качено около 2 седмици след като този тренд вече не е много актуален. И тук вие с правилната структура можете да използвате залязващи трендове, които да бъдат експоненциално успешни за вас. Сега това видео направи близо 400 000 гледания за 3 дни. Като може да видите, че е направил average watch time от 40 секунди. Тоест, средно хората, които гледат това видео, са го гледали 40 секунди. Видеото е дълго 120 секунди. 40 секунди средна гледаемост е брутално много за TikTok, а 23,6% от тях са изгледали цялото видео. Общо хората са прекарали в TikTok заради това видео 4496 часа и половина. Което, поправете ме, ако греша, тук даже с калкулатор ще направим 4496 делено на 60. Това са 75 часа. Глупости, това са часове. Чакайте. 4496 делено на 24. 187 дни. Половин година хората нетно, които са гледали това видео, са прекарали като общо време от всички хора, които са били зрители на това видео, са прекарали като watch time. Сметнете за какво става въпрос и шорт форма какво може да направи. Естествено, 97% от това е отворил трафик, а ето това е демографията. Общи уникални зрители 333 000 души. От България 92%, нови вюъри, както виждате, и non-followers. Ето това е демографията на хората, които са гледали това видео. И ето го и въпросното видео. Това е моя профил. Така. Трябва да има звук. Аз имам... Ето това е пример нагледен за Purple Cow и за добра кукичка. Тренда по принцип е това. Аз имам, примерно, предмет. Аз имам предмет. Така. Това е стандартният тренд. Нали така? Ето това е видео качено на 17, преди 10 дена точно. И това нещо, което го прави по-различно от всички други видеа на тази тематика, между това е с нагласена кукичка, която ние нарочно сме измислили и сме сложили там. Сега ще ви покажа как и защо. И също е тези визуални елементи, които дават игрови gamification, т.е. това, че тип игра в TikTok може да направите по елементарен начин с капката и това ще покажа. Сега, по принцип, този тренд започва с аз имам еди какво си, аз имам еди какво си. Но това вече е тренд, който е залязал. И аз как мога да променя това? Като сложи нещо любопитно в началото, случайно визуална кукичка. Аз имам... Тук изглежда как се едно този участник, тук Венци, колегата, тръгва се едно да ме гони. И аз тръгвам да бягам. И сега започва, аз имам еди какво си. Виждате, тук това е... Дори няма и една секунда. Това е половин секунда кукичка. Ти скроваш, има звук, удар по масата, има скачане и хората са такива, какво стана? Защо тези хора се гонят? Какво се случва? И им става любопитно да научат как се стига до там. Това е визуална кукичка, с която ние гоним нещо да се случи. Конкретно. Действие в мозъка на хората. И сега ще ви покажа само след малко нагледно как се случва. След което ние тук нарочно подсказваме, нали, хората като видят, т.е. Венци в случая, че ще подвежда какъв предмет има и аз съответно, че казвам истинския предмет, който имам. Нали, случай аз казвам бъчва, това е бъчва играчка, така че всичко е така. И естествено, за да има чалендж, единия трябва да е с Хикс, другия да е с Y, за да може да има, нали, разнообразие и да е интересно за гледане. Това става на ниво при планинг, естествено. Това също е друг вид тренд. Нали, POV
такъв тип надписи също ще ви покажа как може да направите сега. По много лесен начин. Сега, стига сме гледали TikTok-а, че ще отида в друг формат. В стратегията, не толкова в техническото изпълнение. Сега, време е за вашите въпроси до тук по теоретичната част. В Slido, знаете, Short Video Marketing. Задайте своите въпроси. След демонстрацията, която сега предстои, ще отговоря на всеки един от вас. Естествено, ще има и бонус за тези от вас, които са дошли днес тук. Ще подготвим един чеклист с Do's and Don'ts, който ще ви дам на края на вебинара. Така, след да оставам още 5-10 секунди, за да можете да зададете своите въпроси, ако сега влизате в вебинара. И преминаваме към CapCut. Как всичко това нещо, което ви казах на теория, може да се случи технически. Така. Добре. Опа, това не трябваше да го виждате сега. Сега, започваме от първа база. Изключително важно нещо. Това е вашия, как да кажа, начин на подредба на файловете. Изключително много ви препоръчвам, независимо дали работите с CapCut, независимо дали работите с някакъв друг вид видео едитинг софтуер, вашата подредба на файловете ще ви спести изключително много време. В случая ето аз имам вебинар видеос, вътре имаме какво? Имаме демо видео, имаме TikTok тренд. Това е TikTok тренд, е суровия файл на това видео, което ви показах в TikTok и днес ще го пресъздадем. А в демо видеото аз съм записал две неща, които също ще ви покажа сега в демонстративната част. И задължително, ако ще слагате някакви картинки, си направете папка Assets. Това нещо спестява супер много после немърливости и грешки, които може да се случат, да се чуете къде са ви основните файлове. Така че горещо ви препоръчвам да направите правилната подредба, защото тя довежда до много по-подреден начин на работа. Сега, ще започна с въвеждане в софтуера, ще ви покажа някакви неща, но по-важното тук е друго. Вие можете да ползвате CapCut както за телефон, така и за компютър, така и през веб приложение. Във всяка една от тези версии има плюсове и минуси, естествено, но почти в 90% от случаите можете да си свършите работа с която иде от тях. Днес, за целите на този вебинар, ще ви покажа компютърната версия, но има изключително добро разработено мобилно приложение. Можете буквално снимате си видеото на телефона и после директно го обработвате през CapCut на телефон. Наистина изключително улеснено приложение, което е насочено към маркетолози и креативни хора, които не са видеомонтажисти и могат много лесно да свършат нещо достатъчно качествено. Сега, отваряме CapCut и цъкаме Create a New Project. Ето това е интерфейса на CapCut. Много набързо минавам, защото нямаме време, през основните структурни елементи. Вашия CapCut е разделен на различни, както виждате, 5 различни компонента. Тук вдолу е нашата времева линия, която след малко ще разгледаме. Горе вдясно са техническите параметри на нашия проект, от които естествено можем да модифицираме тук от сорта на къде да се запазват нещата, какъв да бъде color space, фрейм рейтове и всякакви други, aspect ratio, т.е. дали да е хоризонтално и вертикално и така нататък. Но това вече, ако има обучение по-дълбоко, ще влезем в детайли. Горе в ляво имате различен вид менюта. В случая медиа или място, където ние ще качваме нашите видеа. Аудио, тук може да си избирате музички от самата банка на CapCut и на TikTok. Имаме текстови неща, елементи, текстчета, ефекти и всякакви такива неща, които можете да ползвате тук с страшно превю. Имаме стикери, които могат да се ползват. Имаме ефекти, нали, които са... Сега, внимавайте с ефектите, защото особено в началото хората много прекаляват с тях. Транзишени или анимации, с които ние да преливаме различни кадри, captions, които са за самите субтитри, но те примерно на български все още в десктоп версията не работят, но в мобилната версия работят и съм ви показал, имам записано видео за тях.
съответно филтри, аджъстменти и AI, други щуроти. Сега, имате два начина да въведете файлове тук. Единият е с добре класическия познат drag and drop. Ще започнем именно с него. Сега, ще направим първо демо видеото, а след това ще покажа и как съм направил онова viral видеото, което видяхте преди малко. Ето сега, драгваме и дропваме тук. Това ви е единия вариант да вкарате видео. Другия вариант е от тук и след което вече е в проекта и цъкаме плюсчето Add to Track или просто дропваме върху времевата линия. Сега, както може да видите, то автоматично ни засече, че видеото е заснето 9:16 или вертикално. Short form ви препоръчвам да работите в тази крупност. Ето тук от Ratio. Ние в момента сме на Original. Можем да го направим 9:16, както е в случай ни трябва, или 16:9. Всичко го направим 16:9, става като широко видео за YouTube. Може най-добре да държите Original, ако сте го заснели така. Ако не, ако сте го заснели в широко, т.е. сте снимали така с телефона си, не така, то от тук, от Ratio, можете да изберете 9:16, след което да си преразмерите. Сега, тук имаме едни елементи, които може да видите по вашето меню. Ето това тук, бялото нещо, тази стрелкичка тук е Playhead или главичката за отбелязване на времевата линия. Както можете да видите, това видео в момента е 32 секунди, с което ще работим ние. И можете да използвате различните функционалности тук с мишката или да използвате шорткъти. Горещо ви препоръчвам да си нагласите шорткътите, както са ви удобни на вас. Много е удобно, спестява ужасно много време, ако се научите да използвате шорткейс, т.е. кратки комбинации клавишни от клавиатурата, с които да оптимизирате процеса на работа. Защото сега, примерно, има различни начини, които мога да изрежа един елемент от видеото. Мога да цъкна от тук сплит и, както можем да видим, видеото се отрязало на две видеа. Мога обаче да цъкна Ctrl и B, да свърши същата работа. Мога да цъкна E или Q, да изтрие. Съответно, Q-то изтрива всичко, което е преди ето този playhead. Нали? Това е така наречения Ripple Delete. Но да не влизаме още в такива конкретики. Сега, тук какво имаме? Имаме undo, т.е. примерно изтривам нещо, което не искам, изтривам цялото нещо, съм такъв, леле, сега от начало ли трябва да почвам? Не, цъкам Ctrl и Z и нещата се случват. Или цъкам ето тук undo и ми връща една стъпка назад. След което имаме и reset или връщаме, нали, в начална позиция. Имаме split, което е буквално да разделя един клип на две. Имаме, което е при малко delete left, т.е. всичко, което е наляво от това да бъде изтрито. И съответно всичко, което е надясно, ако искаме да бъде изтрито, ето това тук, което е delete right с W. Това е много удобно и спестява ужасяващо много време, защото ето в момента аз трия го все едно без да искам, хоп, и вместо да върва с мишката и да цъкам тук, аз просто правя Ctrl и Z. Буквално спестява ужасяващо много време, горещо ви препоръчвам да ползвате тези неща. Сега тук има още други плагинки, от които да извада примерно аудиото от видеото, да намаля шума, да enhance на voice и много други AI функции, които обаче сега нямаме време да ги покриваме, ами по-скоро ще минем основните неща. Сега, естествено, ако задържите Alt и скровате всъщност не Alt, извинявайте, Control, и скровате с мишката, ето по този начин ще приближавам времевата линия, а съответно, ако скровам надолу, ще отдалечавам. Това нещо става и с Control, съответно и с плюс, и с минус. Също зависи как е по-удобно на вас. Естествено, аз предпочитам с скрол бутона. Така, сега тук имаме други много интересни функционалности. Пак казвам, няма да преминаваме през всички от тях, защото са много най-важните, които ви трябва. Сега, ако искаме нещо да зумнем, ето тук буквално маркираме видеото. Горе в дясно имаме Scale. Ето по този начин ние можем да приближаваме и да отдалечаваме нашето видео за целите, които ни трябва. Имаме също така маски, имаме ротация, ако искаме. Ето тук, примерно, можем да ротираме видеото в една или в друга посока, ако искаме и ако преценим, че ни е нужно, или да променяме позицията на видеята по някакъв начин, ако преценим, че това е необходимо. Като естествено можем и да селектираме видеото и по този начин да
го преместваме за там, където сме сметнали, че искаме да се случи това нещо. Има много аудио опции, може да се намаля звука, да не се увеличава звука и всякакви други такива структурни елементи. Ето тук можем също така да приближаваме. Много важна функционалност е да сме с включен аутоснапинг. Ще покрия вече в обучението, ако има такова защо и как и какво, защото това вече е по-специфично, но ви препоръчвам да го включите. Това какво прави? Много набързо. Ето сега, примерно, имаме 2 видеа и виждате, че аз не мога това видео да го преместя по-натам, без да има друго, което да бъде в някаква позиция и не мога също така да изтрия предишната част, защото те залепват едно с друго. В момента, в който махнем аутоснапинга и без да искам преместя видеото в друга посока, то ще override или ще изтрива останалата част от съдържанието и съответно няма да залепя едно за друго. Така. Това беше много накратко. Сега вече почваме фактическата работа. Нарочно изчакваме малко, за да покажем как става кътването. Сега тук, винаги когато започвате вашите видеа, вие ще се намествате, ще се нагласяте. Аз това нарочно съм го записал като демо видео, просто за да покажем кътването. Си мисля какво ще кажа. Трябва да изрежем. Така. Ето тук някъде ние почваме да говорим. И хоп, водим се или по waveform тук аудиото, или по картинката. И сега какво цъкаме? Ctrl и B, или просто цъкаме Q и изтриваме предишното нещо и нашето видео вече започва откъде? От тук. Това е демо видео, в което ще ви покажа как можете да ползвате различни функционалности на CapCut, като да изкачат примерно иконките на различните социални мрежи, да покажем емоджита с различни анимации. Тук нарочно оставих тази пауза, за да можем да кътнем. Ctrl и B, приближаваме, хоп, виждаме къде почвам пак да говоря, Ctrl и B и тук хоп, трием. Социални мрежи, да покажем И сега, социални мрежи, да покажем тук не ми хареса този кът. Какво можем да направим? емоджита с различни анимации. Примерно, сега това пак ви казвам, това е демо монтаж и просто ще покажем функционалности. Не е задължително логично това да се прави, просто ви показвам. Сега, примерно, зумваме малко, за да се замаскира къта. Мрежи, да покажем. Обаче, това скачане се получава, защото хората гледат очите на другите хора, когато говорят. Затова, ако правите такив тип зум, трябва очите да бъдат на едно и също ниво и ще изглежда много по-приятно за зрителя. Как става това? По един много елегантен начин. Почвате да местите надолу Y или така, или с мишката, както е удобно. Така че горе-долу очите да са на нивото на очите, където са били преди това. Мисля, че това е добре. И сега вижте как ще изглежда къта. Социални мрежи, да покажем емоджита с различни. Вижте колко по-симлес, колко по-приятно да е, покажем защото емоджита с. сега дори не е перфектно в момента. Да покажем Още малко трябва да се нагласи с една идея. мрежи, да покажем емоджита с различни анимации, текст боксчета, които са модерни в TikTok и в YouTube Shorts за контекст, както и автоматично генерирани субтитри. Това е демо видео за вебинара на Softuni. Така е. И останалата част от видеото не ни трябва. Затова стигаме до тук и какво цъкаме? W и всичко надясно от Playhead се изтрива. Сега, направили сме така наречения суров монтаж. Изрязали сме началото, изрязали сме края, преместили сме, да речем, информация, която искаме да съдържа основа в нашото видео. И сега е време да добавим тези неща, които обяснявам в това видео. Сега, какво казвам Това тук? е демо видео, в което ще ви покажа как можете да ползвате различни функционалности на CapCut, като да изкачат примерно иконките на различните социални мрежи. Тук трябва да изкачат иконките с движението на ръцете ни. Ето тук. Хоп, как става това нещо? Хоп, минимизирам си, влизам си в Assets и сега искаме да покажем. По принцип на два монитора е много по-удобно, можете и по друг начин си ги направите. Аз за целите на това упражнение ще ги направя ето така. Тия трите неща ги пускаме тук. И те, когато ги дропнете така, излизат едно до друго. Обаче, можете да вземете това нещо, логото на Instagram, и да го качите над логото на YouTube и съответно логото на TikTok, за да може да създадете различни леяри, т.е. различни работни пространства с
които можете да боравите. И сега това по принцип не ни харесва колко е голямо, защото закрива буквално всичко. Затова е така много лесничко, можете да смалите логото с скейла или ето от тук, колкото прецените, че ще е удачно. Примерно ще е такова 36%. Окей. Също и с Instagram хубаво е да са горе-долу еднакви. 36%. YouTube също го правим по-маничък, горе-долу да е сходен с другите. И сега ние трябва да преценим в каква поредност искаме тези лога да изкочат. Примерно ето така. На различните социални. Обаче не искаме да са едно върху друго. Нали така? Затова То да изкачат искаме ето от тук да започне да изкачат. Примерно YouTube ще изкочи първо и горе-долу по същото време ще изчезнат. Така. Правим ги ето по този начин. Така. YouTube. Как ще изкочи YouTube? Отивате на Animation, ето горе в дясно и имате най-различни опции за изкачане. Примерно, да речем Scroll In. примерно иконките на Сега, за да може, ето тук мога да махнете с ученцето тия да не се виждат траковете. да изкачат примерно. Това е тъп ефект, не ни хареса. Кое примерно искаме? In-out combo. Я видим това. Примерно Добре. изкачат примерно. Това е някакъв вариант, който също не ме кефи. Сега почвате да си харесвате неща, които вас ви кефят. Това не е лошо. Май. Примерно икон. Не, лошо е. Не ни харесва. Трябва да си харесаме как искаме това нещо да влезе. Имате супер много опции тук, както може да видите, и да си харесате някакви неща. По-бейсик неща. Ето, Примерно иконките. Изкачат примерно. Ето, примерно YouTube сега просто се появява и влиза. Което не е лошо. Това също примерно е флипчета. Примерно Ето, това е топ, което ни трябва. Това ни хареса, примерно. Иконки. Хоп, слагаме сега на всичките по една така анимацика. На различни. Примерно иконките на различни. И за да стане по-красиво, отиваме в позишена и ги слагаме на различни места, където примерно искаме да присъстват. Хоп, може и да ги застъпим. Вече тук е изцяло естетически, зависи как на вас ви хареса това нещо. Да изкачат примерно иконките на различните социални мрежи. На TikTok използвахме друга анимация, която не ни харесва. На различните сега изкачат примерно иконките на различните социални мрежи. Да покажем емоджите. Нали? Ето така по този начин можете да слагате примерно картинки. Можете тук да използвате от с аудио. Можете да използвате sound effects, примерно. Много внимателно трябва да подходите с звука, защото това е супер силно. Ето тук, между другото, виждате ли как долу пиква кола? Това е червено. Това означава, че звука е преклено силен. Можете да използвате такъв тип ефекти. Качат примерно иконки. Нали? Ако искате, разбира се, можете да не го правите. Много трябва да внимавате с колко е силен. Да изкачат примерно. Хоп, това ми харесва. Задържате Alt и си правите копие. Изкачат примерно иконките. Хоп, чувате ли сега как се получава? Звуковите ефекти са много ключови в получаването на, така да кажа, приятно усещане, когато монтираме. Да изкачат примерно иконките на различните социални. Сега това също не е окей да има толкова еднакви звуци, затова е хубаво да вземем нещо различно. Добре. Използваме втория звук да бъде това и го намаляваме естествено. И сега ще даде някакво разнообразие. Изкачат примерно иконките на различните социални. Нали? И много важно самият тайминг, кога точно това ще се случи. Изкачат примерно иконките на различните социални мрежи.
Също така, можете да си играете и да слагате сенки като ефекти. Сега тук много внимайте с това. Нали? Просто ви давам някакъв пример. Примерно и Това е, всъщност тук са филтри, които няма да покриеме сега. Така. Така. Имаме опция за Drop Shadow. Retouch също няма сега да го минаваме. Можете да правите цветова корекция между другото също. Например, ако искате да направите по-студени цветовете или по-топли, зависимост вече от целта, която искате, да са по-наситени цветовете, примерно да е малко по-светъл кадъра, да има малко повече контраст, ако решите. Хайлайтите може също да си играе, ако искате да има по-дрими начин на гледане. С сенките може да си играете в която посока прецените, че е по-удачно. И много други такива ефекти, като Sharpness, Clarity, Particles, Fade и примерно виньет, да някакво по-драматично. Буквално с цветовите корекции може да получите много голяма разлика в видеята. Ето ви по-базовото видео, ето ви с леко напомпани цветове. И тук там е някакви други неща. Много трябва да се внимава да не се прекалява с тях, естествено, но при правилното използване на цветови корекции може да направи вашите видеа да са отличаващи се от другите хора. Какъв друг ефект сега говорихме? качат примерно иконките на различните социални мрежи, да покажем емоджита с различни анимации. Емоджита. Добре, следващото нещо са емоджита. Като имате няколко варианта за това, или да са тип PNG-та, отново пак като снимки. Да покажем емоджита с различни анимации. Така, ето ви емоджита, които може да скачат така, или пък може да ги напишете като текст. Съответно, като отново може да си харесаме някакъв зум, някаква анимация, с която да влезе. Емоджита с различни анимации, текст, емоджита с различни анимации. И сега искаме alt текст. Примерно Frizzle off. Какво е? YouTube Shorts за емоджита с различни анимации, текст боксчета, които са модерни в TikTok и в YouTube Shorts за Frizzle не е най-красивият ефект на света. Пак тук идеята е по-скоро технически да ви покажа как работи това нещо и вие вече да си харесате кое ви кефи и как си представяте, че ще е готино за вас. Е това YouTube Shorts. Текст боксчета, които са модерни в TikTok и в YouTube Shorts за не е красиво това. Абе, трябва да си поиграете, то да си намерите това, което на вас ви харесва. Ако искате да има анимация, с която изчезва това нещо. Нали? Примерно. Емоджита с различни анимации, текст. Сега тук искаме текст. Как става текста? Тук отгоре избираме опция текст. Много трудно. Имате готови вече формати, ако искате да използвате, или пък можете да си направите най-базовия дефолт текста. Сега правиме плюсчето и в момента, в който посочим отгоре, това нещо го местим. Като тук също може да използвате някакви пресети, ако искате. Ето това е директно готов текст, който е с шаблон. Можете така да си го позиционирате където искате. Текст боксчета, които са модерни в TikTok и в YouTube Shorts за контекст. Така, на този тип текст боксчета може да пишете примерно POV, когато учиш, обаче трябва да на долния ред. CapCut, нали? Не съм оставил толкова място в демо текст видеото. бокс. Идеята е ясна. Естествено, може да се намали. Сега не ви препоръчвам да чак толкова мъничка, но нещо е такова окей. И с по-малко текст или просто текст бокс, буквално. Като ето от тук можете да си сменяте шрифта на всякакви различни чудеса, които ви кефят. Можете да няма никакъв стил,
Може да изберете прозрачни работи, може тия, които са дефолтските от TikTok, или да си направите изцяло къстъм нещо, което на вас ви харесва, с строкове, без строкове, с бекграунд, без бекграунд, как да изглежда, колко да е пълно, сянка, ако ще слагате и всякакви други такива чудеси. И на Bubble можете да сложите, примерно да е в някакви странни формати, ако искате, което между другото страшно улеснение, защото на другите програми за видеомонтаж имате много по-труден процес на къстамайзване на тези неща и от ефекти можете да слагате още някакви чудеса, които можете да си харесате и да си правите. Да, ето само между другото тук в Слидо колегите пишат, че обратната връзка е много ценна за нас и много ни помагате да надграждаме и развиваме нашите семинари и много ще съм благодарен в края на вебинара да отделите няколко минутки и да попълните анкетата, която ще има в Slido. Тя е достъпна от линк в ресурси на страницата на семинара, така че където за вас е по-удобно, оттам ще ви помоля накрая да дадете вашата обратна връзка и в Slido, за да мога аз веднага да я получа и после да я попълните в анкетата, защото така колегите ще може да придобият представа дали това съдържание ви е било полезно и съответно да го надграждаме със всеки следващ път. Така, общо взето, това ви е текстбокса. Shorts за контекст. Аз се сещам още нещо готино, което можем да направим. Предполагам сте виждали онзи ефект, където зад човека се появяват някакви неща и си мислите, че са много трудни. Преди бяха много трудни, но вече не са. Как става? Сега примерно искаме ето от тук до тук този телефон да е зад мен. Примерно, поради някаква причина. Отцепваме си момента, където искаме това да се случи, задържаме Alt, дигаме нагоре, това прави duplicate, както вече го взехме. И сега много важно е тук така елегантно между двата леера да сложим телефона. Обаче в момента телефона го няма. И какво може да направим? Цъкаме си тук на горния леер, отиваме на Remove BG, Remove Background и цъкаме на Auto Removal. И сега чакаме. Вижте колко е лесно. Чакаме. Опа! Телефона е зад мен. Гледайте колко яко. Shorts за контекст, както и автоматично генерирани субтитри. Естествено, не ни харесва в момента как се появява телефона, затова можем да направим една анимация. Ще ви покажа как работи. Много базово, естествено, анимацията. Ето тук сега имаме scale. До scale тук има едни диамантчета, едни ромчета. Това се наричат keyframe-ове или точки на анимация. Това е вече по-сложно нещо, но много на базово ниво ще ви покажа. Сега искаме примерно телефона да се появи от тук, да започне да се появява и му цъкаме keyframe. След което, ето тук долу може да видите, че се появи едно синьо ромче. След което искаме ето тук някъде телефона да е вече по този начин. И просто променяме scale. И сега вижте как се получи тази анимация. Контекст. Изведнъж телефончето Контекст. се оголемява. Вие можете да забързате процеса. Контекст. Ако ви е нужно това. И съответно да направите допълнителни настройки, които сега няма да покриваме, защото нещата са задълбочени. Просто искам да ви покажа базово как се работи с keyframe-ове, правите си анимация. Всеко едно място, където има такива ромчета, можете да правите анимация. Включително сега може да го направим по друг метод. Да речем ето този scale искаме да бъде. Искаме телефона да се подаде отдолу до нагоре. Това става и с трансформ анимация. Тоест ние го сваляме, не мене, ами телефона. Сваляме го тук и му казваме ромче, искам анимация, искаме тук телефона да е така излязъл. И вижте контекст. какво става. Това е твърде бързо. Къде ми отиде keyframe-чето? Така. Искаме ето тук вече да е излязъл. Имаме ли keyframe? Не. Слагаме един keyframe тук и един ето тук. Да излезе горе телефона. И сега Контекст. телефона се показва с тази анимация.
Нали? Има и такива опции, които можете да правите. Естествено, може да използвате и вече предварително зададени такива, нали, които да си харесате. За ин, примерно, какво ни харесва тук? Да Контекст. изкочи. Е така телефона. Контекст. Нали? Много варианти има. За това нещо нямаме време сега да влизам в специфика, но нещата се случват. Това е демо видео за вебинара на Softuni. Така, това е нашето видео. Сега, имате и също така AI медиа, като тук можете с Nana Banana да правите някакви неща, както и с AI видео, тук различни модели да правите някакви неща, но това в момента нямаме време да го видим и него, но ако има такъв курс, ще влезем в повече дълбочина тук с нещата. Сега остана да ви покажа и субтитрите, които за съжаление на български не работят от десктоп версията, работят обаче много добре в Pro версията на телефон, мобилния вариант на CapCut, както и в веб версията на CapCut. Но от компютър се стига ето тук и всъщност избираме език, който обаче тук в случай няма български просто, и от тук имаме различни темплейти, с които ние може да си харесваме различен вид субтитри. Сега, за целите на вебинара, аз тук съм записал предварително от моят телефон как сложих субтитри на същото видео, просто за да видите. Това е мобилната версия на CapCut за телефон. И сега тук буквално ви показвам как се реже. Буквално тук отиваме до сегмента, който искаме. Е демо видео, в което ще... Цъкам Captions и тук сега започвам да си избирам. Тук е избран, че езика е български. Много е странно, че за телефон има, за компютър, веб също има, но за компютър няма. Но няма значение, вие с един и същи лиценз, ако си купите Pro, ще имате както за телефон, така и за веб, така и за десктоп версия. Тук имате най-различни темплейти, които може да видите превю или как биха изглеждали. И съответно си избирам даден вид субтитър, след което CapCut започва да генерира самите субтитри автоматично. Отнема една минутка и ето тук вече са готовите субтитри. Е демо видео, в което ще ви покажа как можете да... И какво става след което почваме да си ги къстамайзваме. Тук можем да променяме текст, ако има някаква грешка. Все пак той е изкуствен интелект, все още не е перфектен, прави грешки, но между другото работи на 99% точност, което е супер. Сега тук отивам и показвам различни стилове, които тук може да си харесаме и примерно си бях харесал някакъв различен стил и виждаме сега тия, които се подчертават. След което на фонт мога да сменя шрифта, ако искам, да използвам различни шрифтове, различни формати, да избирам дали да е болт или да не е болт и така нататък. Тоест да си направя къстъм субтитрите, които на мен ми харесват, да ги оголемявам, да променям, дали да имат glow или не и всякакви други такива анимации. Това е демо видео. И ето как изглеждат субтитрите в финалния вариант, който на мен ми хареса към този момент. И е много важно естествено да ги преместим в така наречените safe зони. Ето тук трябва да бъдат, нали, самите safe зони. Сега ще ви покажа TikTok. Всяка социална мрежа има различни сейф зони, които трябва да съобразите. Ето тук, нали, в повечето short form видеа имате примерно профил, имате сърчите за лайк, имате примерно балонче за коментар, стрелкичка за споделяне и ако сложите ключова информация там, много честа грешка, която виждам е с субтитрите да се закрият от някои от тия елементи. Затова пишете в Google, примерно TikTok 225 Safe Zone. Пишете го това нещо и имате безброй опции тук. Нали? Ето тук, например. Ето го, това, къде е сейф зоната, в това, което е зеленчко, няма нищо да ви покрие съдържанието. Имате и такъв тип буквално сайтове, които ви дават темплейт и ви показват кое къде е, така че сега няма да влизам в детайл, но ето вижте разликата, когато примерно нещо може да бъде скрито или съответно показано по правилен начин. Защото е тази балонче тук, ако го сложим, ще бъде скрито от following и от for you, а ако го сложим ето тук, е в сейф зоната. Така че може да си свалите такъв тип темплейти, да си ги налагате в програмата за монтаж и да гледате кое къде е. Нали, ето сега много бързо ще покажа това нещо как работи. Опитвам се да мина през всичко за това ограничено време. Хора, надявам се, че успявате да проследите мисълта.
пляскаме сейф зоните и ето тук ето така ще изглежда в TikTok, когато го качим и на телефона. И затова, ако искам някое съдържание да не се скрие, може да сложите такъв сейф зон и да си представите как би изглеждало вашето TikTok видео и дали субтитрите са сложени правилно. Нали? Да, ми просто насока. Така, сега обещах, че ще покажа и другото видео как съм го направил. Затова цъкаме Create New Project и импортваме файловете. TikTok Trend. Пляскам тук видеото. Така, Optimization is on. Сега, ето как започва видеото. Измислих кука, ще да. Измислих кука. Тук се нагласяме. Готови ли сте? Тук колегите снимаме, нали? Настроят ни кадъра и сега горе-долу ето тук започва самото видео, същинската му част. Аз имам бъчва. Аз имам бъчва. Но той мисля, че казва Кружка. Аз имам кружка. Сега, по принцип видеото трябва да започне от тук. Ако спазваме стандартния тренд. Аз имам кружка. Обаче, ние имаме готин елемент структура. Ето тук ви показвам нещо, което не е заснето и не е предвидено да бъде така, защото накрая ми хрумна това. Как може да бъде променено? Не си ли виждал бъчва? Това е Гандалф, аз ти казах. Моля! Така. И тук се смеем, защото нали, сме Моля! получили ефекта. Така. Видеото трябва да приключи тук, защото това веднага е payoff момента, който ние сме обещали. Нали, че се случи с тази кукичка, сега която ще направим. Сега тук е много важно да използваме силния звук, защото това също ще... Това е вид кукичка. Ти си скроваш, ако си звук извънш чуваш това и се стряскаш и искаш да видиш какво става. Така, затова използваме ето тук това нещо, Ctrl и B и задържаме какво? Alt, хоп. Отиваме отпред и го слагаме в началото. Моля! Аз имам кружка. Така. И сега вижте видеото, това не е хука. Първата половин секунда. Моля! Аз имам кружка. Имаме звук, имаме интересно нещо, което се случва на кадъра. Моля! Ние даваме сигнал, че тук ще има нещо фъни, ще има нещо забавно. И ще има нещо неочаквано. И това е Purple Cow. Защо? Защото хората са свикнали, това е стандартния тренд, нали? Където аз имам еди какво си, аз имам еди какво си. Нали? Обаче защо това започва с скандал? Има проблем, става нещо. И хората са такива, аз искам да разбера какво се е случило в това видео, че да се стигне до това един от участниците да гони другия. Нали? Това е нашата кукичка, с която ние задържаме хората. И какво е структурно след което подходящо? Сега, някои хора биха си оставили така видеото. Но как можем ние чрез CapCut и чрез видеомонтаж да надградим това? По много прост начин, както изкоментирахме, ще трябва да покажем кой какво има и как това нещо е геймифицирано. Сега, за да можем да сме много прецизни, аз сега ще сложа сейф зоната. Хопа, така. За да мога да виждам кое къде как ще изглежда в TikTok, например. Нали? След което правим, сега ще ви покажа емоджита чрез текстови файл, как да се направят. Отиваме на текст. Слагаме дефолтския кружка. текст. Нали? Хоп. Аз имам кружка. Така, хоп. Той казва, аз имам кружка. И сега слагаме X емоджи. Копираме си X емоджи. Пействаме го и ето вече имаме емоджито. Това между другото в повечето софтуери за видеообработка не работи така, но тук е чудесно. И пишем кружка. Така. Не ни харесва този шрифт, например. Нали? И си избираме от тук нещо по-готино. Roboto Black не е лоша опция. Можем да изберем също така Montserrat. Това е страхотен шрифт за такъв тип по-сериозни надписи. Така, можете, от тук да си потърсите. Чакай, че слязах много надолу. Добре, роботото става. Мисля, че good enough. И
Също така можем да си сложим background, примерно, ако искаме. Можем и да си сложим shadow, сянчица, ако искаме, да се отдели повече, да се отлепи от фона. Ето по този начин, само че тук аз бих маркирал всичко и тогава ще сложим shadow. Хоп, така. Така, след което това нещо го мърдаме, нали, от тук на Basic, след което имаме Alignment, хубаво да е центрирано и това нещо вече като текст го преместваме ето тук и го смаляваме, така че да се съобразим с сейф зоните. Хоп. Track Unhidden. Така. Добре. Тук сме окей. Имаме кружка. Сега го удължаваме примерно 15 секунди, което да е окей за четене. И с Alt изтегляме и си дупликираме същия файл. То път слагаме тик емоджи. Примерно. Айде това. И тук какво правим? Местим го отстрани. Пействаме тикчето и пишем бъчва. Роботото. Ето го Монцерата. Да ви покажа просто за пример. Монцерата. По принцип Black версията му и Bot версията му ще е по-добре, но Робот Black също е супер. Така. И сега какво става? Аз имам кружка. Кружка? Да. Аз имам бъчва. И сега хората могат да, нали, трябва да са по-малки, за да не се засичат на сейф зоните, може да си ги направите така да са еднакви и да си, когато си харесате едното, да си копи-пейснете другото, но това е да речем, че е good enough. Сега това нещо, което ни остава, трябва да се изпипа съответно повече по принцип, но ние сега нямаме толкова време да ги изпипваме тези неща. И отиваме на Animation, за да можем да си харесаме, примерно дали ще Typewriter, как ще се изпише, примерно, кружка. И Animation, примерно... Даже ето, Showing Right ми хареса повече, така ще отиваме на Animation, Showing Right, примерно. И в един същи момент се изписват тези надписи. Кружка. Да. Което ни дава повече такъв тип предизвикателство тайп игра и хората да могат да разберат, да имат повече контекст в началото, кой е прав, кой е крив. Естествено, може да имате някакви авторски, дизайнерски решения с някакви магически пръчки да се изпишат нещата. Кружка. И буквално вижте в капка така направено, че вие без да имате никакви умения по видеомонтаж, с едно-две докосвания да направите някакви готини анимации, които са доста по-стилизирани от това, което бихте могли да направите с другите професионални видеософтуери за обработка. Така че можете да се заиграете. Тук са, вижте колко елегантно. Кружка. Но трябва да се внимава. Може да е по-такова с такъв тип ефект. Тоест имате много опции. Бърване също не е лошо. Поп-ъпчето. Аз поп-ъпчето много харесвам, честно казано. Как работи. Къде беше поп-ъпчето? Лейзъркът, между другото, също е готино. Нали, може да... Сега не ви препоръчвам да е комбинация от две различни, но имате, както виждате, безброй добри опции. Поп-ъп. Хоп, и вижте как по същото време се подараха. И естествено, вижте сега как е. Имам кружка. Нали? Обаче, какво ще стане, ако сложим звуков ефект? Нали, отиваме на Sound Effects. Пишем си swoosh. Харесваме. Това не е много джентъл. Сега тук сигурно сте подскочили. Добре, аре, няма да се заиграваме, избираме си първото.
И малко намаляме. Винаги намалявайте звука на звуковите ефекти, за да не са супер силни. Кружка. Кружка. Хоп. Кружка. Кружка. Колко по-приятно. Съответно, от аудиото можете да си изберете музика. Сега тук много трябва да се внимава с това. Най-добрият начин е да си имате платформа, примерно като Epidemic Sounds или някоя друга, която си платите лиценз. Те са много достъпни. Да си ползвате музика, но сега за целите на вебинара. Примерно избираме това. И му намаляваме много. Един вариант е от тук Normalize Loudness, където то да изчисли кружка, Да. колко да е подходящо, или съответно ние да намалим звука така. И сега имаме някаква музика. Кружка. Кружка. Моля! Аз имам кружка. Кружка. Да. Аз имам бъчва. Бъчва. Си имате Бъчва. и музичка, нали, която можете да си направите някакъв fade in и fade out, ако искате. И сега ще влезе по-плавно. Аз имам кружка. Кружка. Да. Аз имам бъчва. И ето така имаме готово видео, което може да направи 400 000 гледания. Нали, примерно. Така че, горе-долу, защото вече виждам, че доста време се заиграх, повече отколкото трябваше, с капката. Имате много други неща, които може да правите с него. А сега за обещания бонус. To do and not to do листа. Ако искате да сте успешни в социалните мрежи с видеомаркетинг шорт форм, много добра практика е да качвате между 10 и 15 видеа на месец, да създавате видеа, които са до 90 секунди, да приоритизирате качество над количество, което обаче не трябва да пада под 10 видеа на месец или на всеки 3 дни да имате по едно кратко съдържание шорт форм, да анализирате и адаптирате резултатите и правилото 5-5. 5 бомби, 5 теста. Ако искате да се развивате в социалните мрежи, 5 бомби означава да пуснете 5 видеа, които знаете, че ще гръмнат, и 5 видеа да тествате нови ниши. Това става, когато си направите AB тестовете. AB тестовете се правят по много интересен начин, който ще споделя, мисля, че в цялостното обучение. Но най-важното нещо, което трябва да си вземете от това to-do е, трябва да качвате 10-15 видеа, да са качествени и да не надвишават 90 секунди. Защо? Защото е много по-лесно да направиш кратко интересно видео, отколкото дълго интересно видео, и не се престарайте с някакви супер пълнометражни филми. Какво не трябва да правите? Не използвайте копирайтната музика или музика, за която нямате право да използвате. Нямате право да използвате почти всяка една музика, за която нямате лиценз. Така че е такъв тип free, нали, ако напишете в YouTube free background music, не го правете, защото имате огромен риск от копирайт. На моя съдружник Венци му изтриха канали с над 7-800 хиляди последователи заради музика, така че много внимавайте. Не по никакъв начин не пускайте твърдения за медицински ползи за продукти, лечебни свойства и всякакви такива неща, защото това социалните мрежи не го харесват. Имаше такъв случай, в който буквално след няколко поста в TikTok в щатите имаше смъртни случаи, след което това нещо го спряха, така че по никакъв начин никакви медицински твърдения, освен ако не сте лекар, имате диплома, която можете да кажете на TikTok. Ето, аз давам медицински съвети, защото съм лекар, така че в нито един друг случай не го правете. По никакъв начин не пускайте финансови твърдения, освен ако не сте финансов икономист, който пак има диплома, и никакви такива привлечения, при това ще станеш богат. Никога не го правете. Не пропускайте качване, бъдете консистентни. Много по-добре да качвате примерно по 10 видеа на месец за една година, отколкото да качите 100 видеа за един месец и после да не качвате нищо, или пък да е на някакви бълкове. Т.е. 2 месеца качвате 50 видеа, после 3 месеца нищо не качвате, защото сте прегорели, после пак качвате 50 видеа. Също така не смесвайте много различни ниши в един канал. Тоест в един канал не е окей да говорите за финанси, за балет и за йога. Това са 3 отделни ниши, които са несъвместими.
Много набързо преминах през Do's and Don'ts, защото не остана време. А сега е време за вашите въпроси. Както ви обещах, ще остана тук за всеки един от тези въпроси. Може да ги зададете в Slido, Short Video Marketing. Много неусетно мина този час и половина за мен. Надявам се, че и за вас и да е бил полезен. И сега ще влезем в режим на четене на въпроси. Време е за Q&A. Същевременно ще бъда супер благодарен, ако пък нямате такива въпроси, да кажете как ви се стори този вебинар. Беше ли ви интересно да надникнем в стратегическата част на видеомаркетинга в 30 секунди, така наречения short form за TikTok, YouTube? Научихте ли нови неща? Видяхте ли какво става с CapCut? Хареса ли ви? Всякаква обратна връзка ще бъде изключително полезна и ценна за мен. И я очаквам от вас в Slido, където ще четем сега нещата. Започваме с първия въпрос, който е от мистер Димов, който ме пита какви са трендовете в момента. Между другото, колкото е по-конкретен вашия въпрос, толкова по-конкретен ще бъде и моя отговор. Така че на такъв общ въпрос мога да дам общ отговор. И то трендовете са много и различни, зависи от нишата и от сферата на дейност. Но един универсален тренд е това, което ви показах преди малко с предизвикателството игра, тип истина или лъжеш с предмети. POV е универсален тренд, който може да се използва в различни ситуации много. Скетчовете са също тренд формат, който може да се използва. Explainer видеята също са тренд формат, който може да се използва. Зависи от нишата, има различни трендове, които са приложими, но това са по-скоро не трендове, ами формати, които винаги работят. Скетчове, ако са правилно изпълнени, разбира се. Скетчове, интервюта, така наречените анкети, всичко това са правилни формати, които трябва да структурирате вашия TikTok. Вие споменахте за 5 кукички. Когато ви комуникираме с клиент като UGC Creator, под формата на видео ли им предоставяме или като текст идея? Ралица, този въпрос е супер. Когато комуникираме, примерно, т.е. ако съм разбрал правилно, става въпрос, примерно, от гледна точка на бизнес или на маркетинг менеджер на компания, стига към UGC Creator, който казва, искам еди каква си кукичка. Супер е да дадете конкретни насоки и примери в така наречения маркетинг бриф към UGC Creator и да кажете, виж сега, искам 5 кукички. Едната ще бъде, примерно да речем, продуктът е това купче на Рубик. Искам една кукичка, в която хвърляш купчето и го фащаш във въздуха и казваш, това ти развива мозъка. Примерно, комбинираш някакво движение с някакъв текст, който може да бъде изписан, може да бъде казан, може да бъде с определена енергия. Може да им пратите и пример визуален, ако си искате, или ако искате да не им нарушавате тяхната творческа свобода, да им дадете тяхна интерпретация на това нещо. Може след което да им опишете. Добре, искам друга кукичка, където вие размесвате купчето и казвате, имам 60 секунди да наредя това купче на Рубик. Това също е друг вид кукичка. Най-добре е да направите маркетинг бриф и да споменете кукичките, които си представяте, или да помолите креатора да ви каже какви кукички си представяш, че ще са полезни за този продукт, да ги обсъдим заедно. Има много варианти за това нещо. Но най-добре е да ги представим като текст идея или да ги коментираме заедно с креатора и да си представим различни вариации на това, което може да бъде приложено за нашия продукт или услуга. Милен пита, това платена версия на CapCut ли е? Да, точно така. Това е про версията. Има още един по-висок план, който не мисля, че си струва. Така че про версията е напълно окей. Сега за безплатната версия преди беше супер оферта, т.е. може напълно безплатно да се ползва. Вече мисля, че про версията е необходима, защото има доста готини ефектчета и тя не е толкова скъпа. Мисля, че е там 10-15 лева на месец, нещо такова. Така че си струва, ако ще го ползвате за реклама на вашия бизнес или да сте креатор, UGC Creator или Content Creator по някаква форма, за мен си струва и е доста по-конкурентно от Adobe пакета, който виждате долу на таскбара, защото той е значително по-скъп. 35 евро е само премиера, т.е. 70 лева на месец. Напомням също така за обратната връзка, ето тук може да цъкнете линка и да попълните анкетата.
за този курс. Съответно и е достъпна също така от линк ресурси на страницата на семинара. А в ресурсите ще откриете и самата презентация. Ето тук имате достъп и до слидото, и до анкетата, и до презентацията. В началото, между другото, имаше супер много хора, които пишат в слидо. Сега, къде сте? Ще има ли други въпроси, на които аз да отговарям? Ето това е слидото. Ако сте оставени до тук, ще се радвам напълно директно отговоря на вашите въпроси, като за мен няма неудобни въпроси, ще отговоря на всичко, което имам отговора и съответно, ако нямам отговор, ще кажа не знам. Така че, хаштаг Short Video Marketing, ще очаквам вашите въпроси. Как да разбера дали моят скрипт е достатъчно добър, ангажиращ и продаващ? Виторио, това е много добър въпрос. Съдника е един и това са резултатите. Тоест, ако твоя скрипт е достатъчно добър и ангажиращ и продаващ, то ще имаш продажби от видеото, което си качил. Ако нямаш продажби, то не е продаващ. Ако нямаш гледания, то не е ангажиращ. Съответно, ако не е ангажиращ и не е продаващ, той не е достатъчно добър. Много е просто и много е честно, защото математиката никога не лъже. Имаш 3 възможни хипотези тук. Едната е, примерно, ако имаш много гледания, но нямаш продажби, имаш няколко възможни хипотези. Хипотеза 1, имаш слаба кукичка. Имаш хипотеза 2, имаш продукт, който не се търси или услуга. Имаш хората не виждат достатъчно стойност за парите, които предлагаш, т.е. може да е твърде скъпо или да е куца офертата, или просто да не е добър продукт market fit. Нали? Имаш друг вариант. Ако имаш малко гледания и много продажби, имаш добър call to action, добра оферта, но имаш лоша кукичка. Така че трябва да анализираш резултатите от твоята кампания, за да можеш да разбереш къде и какво куца. Лорейн казва, лекцията беше много полезна и интересна, благодаря. Супер, много се радвам. Надявам се, че сте си взяла нещо и това ще можеш да приложиш директно вече в работата си с кратки видеа. Стоянова казва, благодаря за информацията, беше поднесена много разбираемо. Много се радвам. Това ми е целта да бъде... сега имайте преди, че тук беше много сбито, защото исках да кажа супер много неща. Не знам дали успях достатъчно обяснително да ги кажа нещата, но се радвам, че е поднесена разбираемо и надявам се да била полезна. Така, отново приканвам всички хора в Слидо, идвайте, задайте въпроси, в момента имате директен достъп до мен и аз с най-голямо удоволствие ще отговоря на вашите въпроси и питания и ще остана толкова, доколкото има въпроси. Можем ли да използваме музика от самите платформи? TikTok и Instagram. Не е добра практика това, особено ако сте бизнес профил или сте бранд. Ако сте личен юзър или така личен профил, това до някаква степен е по-приемливо, но пак не би го препоръчал. В 90% от случаите не е добре това. Обаче в TikTok, ако ползвате тренд музика в личен профил, това може би изключение от правилото е окей. Обаче ако сте от бизнес профил, не е окей и ще имате риск за вашия акаунт от Copyright Strike. Така че не го препоръчвам. За субтитри мога да препоръчам Вид, работи отлично на български. Вида е супер. Вида е много добър, препоръчвам го. Ако не ви харесва вградената опция на CapCut, не ви върши достатъчна работа, Вида е супер. Submagic също е супер, така че имате опции за субтитри колкото искате. При Keyframes ромче трябва да има в началото и края на анимацията ли? Буквално, Ралица, представи си, че всяко ромче е момент в времевата линия с различни стойности. Тоест анимацията се получава, че между тези две ромчета има различни стойности. Те могат да бъдат 100, може да бъдат 2, но ако е само едно, нямаш анимация. За да имаш завършена анимация, трябва да имаш ромче в началото, ромче в края. Но това не означава, че не можеш да имаш и ромче в средата, което да има различна стойност. Например, пак ще използвам купчето, че е лесно. Примерно, стартовата позиция на ромчето е тук, с друго ромче или keyframe, аз го местя да е тук, после с друго ромче или keyframe, аз го местя да е тук.
и анимацията, която се получава е оп. Ако имам само две ромчета за тук и за тук, анимацията ще бъде свързване на тези две точки. Хоп. Примерно, нали? За нагледен пример да дам. И, така, супер полезно. Благодаря за лекцията. Мина неусетно като TikTok. Еха! Смятай тук. Час и 40 минути, щом сме ли неусетно, значи се радвам, че е било толкова интересно и приятно. И Ирина казва, и на мен много ми хареса. Благодаря. Супер, Ирина. Много благодаря за обратната връзка. За мен наистина е искрено удоволствие да споделям знания в тази посока, защото смятам, че темата е важна и всеки трябва да знае тези неща. Слави пита, има ли определен часови диапазон за качване на клипове? Не. Това нещо, който ви каже, че има поне към момента, към днешна дата, към 27.11.2025 година, няма никакво значение за нито една социална мрежа, кога качвате видеята си. Да, ако ги качите в по-зает час, където има повече хора, то по-бързо ще събере гледания, но независимо кога го качите, ако той има вайрал потенциал, ще стане вайрал на следващия ден или на последващия ден. Давам ви пример от вчерашните протести, например. Хората в 1-2 часа качваха видеа, които днес имат по 1 милион гледания. Наистина, видеото не се притеснявайте кога ще го качите, притеснявайте се какво ще качите и как ще изглежда то. Това е много по-важно притеснение, което трябва да имате. Така, може ли типс за нов стартиращ канал в TikTok? Имам предвид, ако ти беше канал, който те първа стартира в TikTok и Instagram през 2025-2026, нишата е видеомонтаж и социални медии. Как би започнал и какъв би бил твоя план на действие? Между другото, ние с миналия курс, тъй като аз водя курс за TikTok маркетинг в Softuni, групата, която се падна, на второто издание, първото издание бяха супер проактивни. Хората и разцепиха, имаха брутални резултати. Втората група бяха по-плахички и малко се едно ги беше страх да качват видеа. И тогава предизвиках жена ми, защото се издразних, че не качват видеа. Викам, гледайте са. Ще покажа 10% от това, което на вас ви показвам тук в това обучение и ще ви разцепи. Всъщност тя буквално за 40 дни направи над 1 милион гледания. Така че, ако сте нов канал сега, всички тия принципи работят брутално. Естествено няма как в час и половина да ви кажа всичко, но в курса за TikTok това нещо го разкривам от стратегия, през приложими формули, през как се монтира, през как се снима, всички тия работи. Така че може би това ще е подходящо обучение за теб, ако искаш. Но ако мога да отговоря с едно изречение, бих си разпределил фуни от видеа. Тази фуни от видеа ще е съобразена с моята целева аудитория, т.е. искам ли да предлагам това нещо като услуга, искам ли да бъде как да кажа, аз да ме наемат като видеомонтажист, или аз имам фирма за видеомонтаж, или аз работя с бизнес клиенти, или с крайни клиенти, т.е. B2C, B2B ли съм, в зависимост от таргета, който имам. След което си правя фуни от видеа, която е насочена спрямо техните директни болки и моето решение с видеомонтажа, как се прави, и си разпределям фунията в 3 посоки. Фуния едно ти е трендс, т.е. това за да може да органично да събира много гледания и да правя вайрал видеа, като следвам трендовете. В една трета от видеята ще качвам експертни видеа, Talking Head, които споделям стойност, за да мога да се изградя като експерт в очите на моята целева аудитория, и една трета от видеята ще бъдат насочени към конверсии, т.е. тип по-рекламни видеа с call to action. Нали, това е много общо, но то е общ въпрос. Така, и на мен много ми хареса. Много се радвам, Ирина, чудесно. Откъде да използваме саундове най-добре, казва Стоянова. Ами, саундовете са по-достъпна територия, не на 100%, но да речем на 90%, почти няма как да ви направят проблем за саундове, освен ако не е патентован, което е много специфична хипотеза, но в много голям процент от случаите няма проблем да използвате всички саундове, защото в социалните мрежи има така нареченото Fair Use правило и под там определен брой секунди или кадри може да използвате звуци и видеа, нали, без да се притеснявате. Ще водите ли лекции в Marketing Fundamentals, цялостната програма? Към този момент не. Ако има промяна, ще разберете. Не знам, за този момент не. Но бъдещето може да покаже нещо друго, ако има потенциал за това нещо.
И на мен ми беше много интересно хаштаговете играят ли голяма роля за гледаемостта на клипа и как да ги подредим. Така. Елена, благодаря ти за въпроса. Сега, в момента живеем във времето, в което има най-много промени в социалните мрежи, откакто съществуват трите големи. Съответно, чакай. Да. YouTube, TikTok, Instagram, айде и Facebook, четирите големи. В момента, преди 40-50 дни смениха алгоритъма на TikTok, заради промяна в собствеността в една посока. Имаме брутална промяна в YouTube в момента, имаме брутална промяна в Meta, така че са много яки времена. По принцип, хаштаговете до съвсем скоро нямаха абсолютно никаква стойност. Тоест, преди бяха супер важни, след което ги направиха абсолютно несъществуващи. Сега в YouTube забелязвам така тенденция, че отново почва да имат така потребност, но отговор е много дълъг. Бих посъветвал да не, ако ще използвате хаштагове, да не ги ниширате прекалено много и да не са много различни, т.е. не е нужда да избореш 100 хаштага, използвате малко, но наистина смислени хаштагове. Не да е примерно, ако качите видео на морето, което е тренд игра или лъжеш, примерно, и да качите хаштаг like game, хаштаг sea, хаштаг boy, хаштаг nature, хаштаг island и така нататък. И използвайте примерно само най-важните два. Да речем хаштаг lying game, хаштаг for you page или хаштаг едикво си. Тоест, или хаштаг seniors, примерно, ако искате да таргетирате възрастни хора. Все тая. Тоест, изберете 1 до 2, не повече от 3 тага, които да са много конкретни, ако имате причина да ги използвате. Те са по принцип ситуационен елемент, ако искаме да използваме за giveaway или за някакви разигравания през хаштаг или за бранд хаштагове, но това е много широка тема, която ще ми е трудно да обиграем в кратък отговор тук. Кратък отговор е, те са все така по-значим елемент във времето, но към момента не са особено приложими за много голям процент от нещата, които правим. Така че краткият им отговор е, не се фокусирай върху хаштаговете на първо време. Това е оптимизация, която ще ти донесе малко плюсове, ако знаеш как да ги използваш, и би ги оставил за по-напред. Включително едни от най-големите контент креатори в света в момента не използват, като MrBeast, например, не използва хаштагове. Така че отговор е, приоритизирай първо всичко друго и ако оправиш всичко друго, тогава ползвай хаштагове или се научи да ги оптимизираш. Като цяло беше приятна, за мен беше много основно всичко, което каза, но трите правила за кукичките си го записах и ще го следвам. До сега използвах само въпроси. Може ли с 2 думи да кажеш за цели видеа за туба, там по същия начин ли да действам? Лонг форма е съвсем друга бира, но тези фундаменти, които тук ги покрихме, са така също, да. Тоест, може да действаш по същия начин. В началото имаш хук превю. Най-важното нещо, което можеш да правиш, ако искаш да си успешен в социалните мрежи, е да анализираш видеята на MrBeast. От заглавия, през тъмнели, през кукички, през превюта, през структурни елементи, Значи дългите видеа си ги обяснявам на хората, като представи си една голяма съвкупност от setup payoff елементи. Постоянно трябва за зрителя да има награда за това, че е гледал определен сегмент от видеото. Затова и успешните видеа в YouTube се разделят на различни сегменти, включително MrBeast прави примерно чалендж човек срещу роботи, разделен на 5 сегмента и срещу всеки сегмент има мини награда, която човек получава, например. Сега, основни са нещата, Ветислав, защото това е вебинар, който цели да запознае аудиторията с това, което може да се прави в шорт видео маркетинга и да покрием някакви основни неща, защото реално за час и половина няма как да влезем в дълбочина. Радвам се, че за теб това е основно, защото за някои хора това пък е нещо изцяло ново. Така че то зависи от нивото, от което стартираме. Естествено мога да вляза в изключително много дълбочина, просто това вече ще стане в цялостно обучение, което ще е примерно 20 часа, не е 2. Между другото, те знам и те гледам от много малък, да пак на 3 морета. Благодаря ти много, Машинка, жив и здрав. За мен е искрено удоволствие. Радвам се, че ето сега вече в друг формат можем да сме си полезни. Преди си извличал ентертеймент от моите видеа като малък. Сега пък надявам се да имаш друг вид полезност и това нещо да ти е смислено. За саунд 2 окей, ми за музика. Ако
ако съм, предполагам. UGC Creator, откъде е добре да ползваме музика. Ралица, това го отговорих малко по-рано, но накратко можеш да го направиш през лицензиран сайт, като например Epidemic Sounds, където или съответно, ако не искаш да плащаш, но си много по-ограничен от към асортимент, имаш YouTube Library, което може да ползваш безплатно, Google го осигуряват, ама не е топа. Вече има и AI музика, която можеш да си генерираш, ама най-лесно е си платиш ни 6 евро за платформа като Epidemic Sounds и да си ползваш готина музика. Какво би казал за каналът на Диен Фрейзър, който качва много различни видеа без конкретна ниша? Не е ли постигнал достатъчно поне за него резултати, защо това да не работи за кратки клипове като цяло за един нов канал в TikTok, например? Много е дълга тази тема. Канала на Деянката е супер. Аз, знаете, предполагам, що му задаваш въпроса, знаеш, ние се познаваме, човека се справя чудесно, той има много добра и конкретна ниша и това е лайфстайл влогинг, т.е. не говори за коренно различни неща, ами той споделя своето изживяване в неговия свят. Нали? Т.е. той е лайфстайл блогър и той може да си го позволи това нещо, защото се е изградил като личен бранд, хората го знаят, той е популярен и съответно живота му е интересен за тях. Обаче, ако никой те примерно не те знае и да качваш видеа как живееш и какво правиш, шанса да си успешен е много малък. Така че отговора е зависи. Кой си, зависи от къде тръгваш, зависи дали вече има аудитория, която те познава и дали ще е интересно за тях да видят как ти живееш и дали твой живот е достатъчно интересен сам по себе си, че да бъде обект на такъв тип съдържание. В неговия случай е супер, но не е универсално. Тоест това, че при него се получава, не означава, че примерно при някой друг, който го направи също, ще се получи. Зависи от живота, зависи от човека, зависи от ситуацията, в която той стартира. Защото той преди да започне с лайфстайл влоговете, правеше други неща, с които стана известен. Нали така? Така че при него това работи, но не е за при всеки. Не ме разбирай погрешно, хареса ми и ти благодаря, не съжалявам, че присъствах. Разбира се, не, аз просто давам позиция. По-скоро беше комплимент към теб. Радвам се, че за теб това е основно, защото за много хора това са нови неща. Така че имаш сериозна основа, от която можеш да започнеш и да надградиш евентуално. Така че поздравления. Супер! Мисля, че поизчерпахме основните въпроси. Давам последни 2 минутки. Отново показваме следото. Ето тук можете да влезете и да зададете своите въпроси. Чакам още 2 минутки. Ако някой има с нещо, което да се включи. Междувременно искам да изкажа своите благодарности. Надявам се, че ви било интересно и полезно. Аз лично много се изкефих на изживяването и много повече бих се изкефил, естествено, ако имаме лекция на живо или с някакъв вид стрим или камера, за да може да виждам хората срещу мен и да може да си говорим, защото сега малко се чувствам все едно си говоря на стената. Но такъв е дигиталният формат. Не ме разбирайте така, харесва ми ти благодаря, съжалявам, че присъствах. Благодаря за отговора, ще ми бъде полезен, постоянен пейоф е много важно и основно. То успеха се крие в много основни на пръв поглед базови неща, но те са фундаментално важни и не случайно трябва да се повтарят, дори да ги знаем, защото някой път ги забравяме и спираме да ги правим и пак се чуем, че нямаме резултати. Дори технически едно видео да е монтирано гениално, ако няма сетъп и пейоф, то няма никакво значение колко красиво изглежда видеото. Или колко добре е заснето, или колко е красив човек, който участва в него. Най-важното нещо е да имате структури и да работите по формула. Всичко друго е пренебрежимо. Ако имате добра идея, която е изпълнена в правилната структура, няма никакво значение как ще я заснемете и как ще я монтирате. Нали. Сега естествено, ако я заснете перфектно монтирано, това е плюс, но не е фундаментално различно. Тоест ще гръмне и в двата случая стане вайрал. Да, в един случай може да има 500 000 гледания, в друга да има 300, ама пак. Можете ли да ни дадете примери за светила в създаването на шорт форм видеа? Сега много странен въпрос с оглед на това, че светило за един е един, за друг е друг. Лично за мен най-добрият човек в създаването на съдържание в света е Мистер Бист и неговия екип. Така че това е
Това е Илон Мъск на социалните мрежи. Иноватор, човек, който променя пазара. И всички други са под него, като креатив. Така че той е светилото. Нали. Има и много други, естествено, които са добри, но това за мен е човекът с голямо очо. Добре, мисля, че нямаме повече въпроси. Благодаря ви още веднъж. Искрено се надявам това нещо да ви е харесало. Ще съм много благодарен да попълните и формата, да кажете дали ви е харесало и какво ви е харесало и какво не ви е харесало, за да може да подобряваме нещата. Пожелавам ви хубава и спокойна вечер и малко пресрочихме с така 20 на минути, но се надявам, че си е струвало за вас и ще се видим пак на следващото обучение, ако има такова. Благодаря ви и хубава и спокойна вечер.